Гледате Европа сутрин. Сутрешният блок на телевизия Европа след 8.30. Европа трябва да е не авторитарна демокрация, а авторитетна демокрация. Думите са от речта на френския президент Емануел Макрон пред Европейския парламент в Страсбург през седмицата. В нея той защити едновременно участието на страната си в ударите в Сирия и представи визията си за развитието на Европейския съюз в бъдеще. Какво е бъдещето и на Сирия? За това ще говорим с регионалния директор на Европейската асоциация за международни отношения. Господин Димитър Гърдев, който вече е срещу мен. Здравейте. Здравейте. Любят. Каква е вашата оценка първо за ударите в Сирия, за случващото се през последните седмици, за химическата атака в Сирия? Как, как вие виждате тези събития? А, ударите в Сирия може да ги разделим на две, две части, защото от една страна това е чисто воен, военната цел на коалицията от Съединените щати, Великобритания и Франция. А от друга страна, това е медийното представяне и това какво се цели в, като послание в международните отношения на международната арена. Защото виждаме как втората част от въпроса доста сериозно засенчи първата. Защото в край на краищата ние живеем в една епоха на, на хибридно противопоставяне на медийни информационни войни, е много важно какви послания се отправят през медиите, какви а, послания се отправят към обществата на държавите. По-скоро, дори в този случай, много голяма част от анализаторите говориха за това, че президента Доналд Тръмп цели вътрешно политически цели с тези удари, да от, от, окончателно да бъдат отвърнени обвиненията от опозицията и опозиционните сили в Съединените щати, че той е в сговор с президента Владимир Путин а, и че всъщност едва ли не поставя политическите приоритети на Съединените щати в услуга на Русия. Както виждаме, това са вторите удари те на Съединените щати в Сирия. Те последваха близо една година след първите. И от тази гледна точка, в политически план ударите удари, постигнаха своите цели. В а, това направление Съединените щати показаха, че са в състояние да оформят една коалиция от а, Франция и Великобритания. Естествено, Германия не участва, но такава е пози... позицията на Германия още от а, първите войни в а, Близка изток и от Ирак а, и <към> от, а, от Либия. Така че там това беше очаквано. А, от друга страна. В, беше даден знак отново на режима на Башара Сата, че всъщност има една червена линия която не трябва да бъде преминавана. Има ли достатъчно основания да смятаме, че е имало предшестваща химическа атака, която всъщност беше и причината за, а, за тези атаки от страна на коалицията Великобритания, Франция и Съединените щати? Според Руското външно министерство открити са германски хлорни цилиндри, британски димни бомби. Всичко е било инсценировка с цел Русия да се постави в такова положение. Има ли основания да вярваме на такива хипотези? Както Вие казахте, това са хипотези. Има една организация, това е Организацията за защита от химическите оръжия. Нейните инспектори в момента се намират в Сирия. И на място това е организацията, която може да направи такава експертиза. А, тази експертиза се основава на две изследвания. Едното е на базата на проби от почвата, от заразената почва там, а другото от биологически изследвания на хората, които са били поразени. И вижте тук нещата са изключително вече сериозни, защото ако може да се представят някакви доказателства, те могат да бъдат само при положение, че тези две независими и пробите от местността и биологичните проби съвпаднат. Защото може да обгазите и заразите наистина по някакъв такъв а, начин, чрез а, сценировка а, местността, но биологичните проби ще трябва да докажат наистина дали потвърждаваме заразяването и какво точно е заразяването. И тук въпросът... Аз мисля, че няма да намерим отговор, защото, както при първата атака, всъщност се получиха големи разминавания между това, което, което беше като мандат на, на тези специалисти от Организацията за защита на химическите А, Там пробите, които бяха получени, бяха получени индиректно при първата атака преди една година. В момента виждаме, че тяхните инспектори не се забавят или не, нали, срещат трудности и не се допускат до местата, където е извършено това химическо заразяване. Нямаме обекти, нямаме хора, които нали, да бъдат все още изследвани. И вижте, както нали, в началото започнахме, разделихме нещата на, на точните факти и на търсените ефекти, ефектът вече е получен и си представете, ако нещо фактите не съвпаднат с ефекта. Нали, това е малко изключително изключително неудобно. Така че... За това ли няма да намерим отговор? Ами да, ще бъдат запут... по някакъв начин ще има една главоблъсканица, ще се разтеглят във времето. Нямаме отговор от преди една година в тази атака, първоначално която, защото работа беше вече свършена и в един момент да се вземе да се окаже, че нещо не е както така. Да ви напомня случая е, нали с Крипал, където по същия начин се получават огромни разминавания между фактологията, вече имаме към 12-та версия а, за обгазяването. Но във вашия въпрос се стои а, и същината <към> на проблема. Защото, вижте, в 2013 година беше поета, поета ангажимент за унищожаване на всички химически уръжия на Сирия. На военните химически уръжия. Бойните отравни вещества, използвани от армията. Като гарант за това унищожаване беше Русия. Ако тя не си е свършила работата, ако се окаже, че в момента в източна гута и дома са използвани бони отровни вещества армейски тип, армейско производство, тогава естествено е, че може да се търси отговорност международната общност от Русия, дали това е а, изпълнение на тяхните ангажименти или не е възговор с президента Асад. Това е основание за осъждане и в съвета за сигурност, и на общата Асамблея на, на Организацията на ОНЕ. И за това. А... И какво може да последва при такъв сценарий за Русия? директно осъждане на страната, че не е изпълнено международни договори, международни задължения. В същия случай с Крипал. Ако там се окаже използването на новичок, на бойно отровно вещество, подчертавам, тогава по същия начин това е основание за резолюция, основание за действия, оправдаващи една международна позиция. Но ако не се окаже така, ако се използва, ако е използва хлор, както вие виждате, там и нещата върват към, към хлор, има предвид нали, в Сирия. А хлора се продава свободно и в магазинната мрежа. Може да бъде това, вече говори за едно самоделно химическо устройство, да го наречем така. И тогава вече вината се размива, и тогава това може да бъде използвано, изглобено от всяка една организация, дори терористична. И за това. А, така много сериозно се поставят тези въпроси. Дали е бойно вещество от, от химическия арсенал на армията или е самоделно сглобена така химическа атака? Ако не успеем да си отговорим на тези въпроси, ако Организацията за забрана на химическите оръжия не успее да отговори на тези въпроси, какво е бъдещето на отношенията между Съединените щати, между Русия, къде стои Европа в тези отношения? А, бъдещето на отношенията са в контекста на противопоставянето. Естествено, това са форми и методи, които се използват от. Както виждате от двете сили и сега тенденцията нали, на руското ръководство е да докаже, че това е сценировка и че това наистина е някаква форма на провокация, която пак да хвърли обвинението срещу срещната страна, а от друга страна пък Съединените щати, Великобритания и Франция се стремят, както сега говорихме, нали, да, да докажат, че това е съгласието нали, на Русия, тук се използват бойни отровни вещества. Бъдещето е в противопоставането. Ние се намираме от доста време, от 5 години най-малко, в една епоха на, в Една ситуация на сдържане. Директно на сдържане на Русия. Русия не иска да бъде сдържана и затова тя прави ответни ходове. Каква е бъдещето на отношенията Европейски съюз с Русия? Пак в контекста на това противопоставяне на това сдържане, ние се намираме в санкционен, а, санкционен режим. Санкциите тежат върху отношенията между Европа и, и Русия. Такива атаки могат да станат причина за нови санкции, за отежняване на това противопоставяне. Тук има още един друг момент, който е изключително важен, но по същия начин пак разделен нали, на две политически му отзвуки и чисто военната му фактология. Това са резултатността на ударите. От тук повярваме, че това е най-важно за експертите и това е най-трудно да бъде... Да бъде установено, защото тези данни са класифицирана информация. Двете държави в момента правят много сериозна оценка, <coughs> простете, на това доколко е ефективно отразяването на, на ударите на ракетите Тома Холк. Ракетите Тома Холк бяха използвани, всъщност това е високо точно оръжие, което е от изключителна важност за Американската армия, защото те бяха използвани във всички офанзиви, във всички. Военни операции на Съединените щати за преодоляване на противоздушната отбрана на държавите, също които бяха Ирак, а, а, това е Югославия. Ако в момента наистина тези данни се потвърдят за такова мащабно отразяване, променя изобщо структурата на възможностите за нас и на военна на Съединените щати. Съединените щати категорично изключват да разхвърлят е дори една ракета. Виждате колко е поставен по същия начин на много сериозно ниво а, този въпрос. Защото ако наистина не е сваленето на ракета, тази система, която е изградена с помощта на Русия, изобщо не трябва да имаме никаква, аз нямам никакво съмнение, а че в продължение на три години Русия не е изградила противовъздушната отбрана на, на Сирия, не е, не е модернизирала, не е изградила комуникации. По-скоро това, което военните специалисти заявяват, е, че тя е създала една интегрирана система между. Тяхните радиолокационни средства там, чисто руските, и средствата за поразяване, които са чисто сирийските. И ако това, това е за мен най-важният въпрос. Дали наистина са свалени ракети, какви са те, каква е възможността на една такава изградена система да отрази една такава ракетна атака. Попитах ви за Европа в тези отношения, тъй като Сирия беше и фокус в речта на президента Макрон пред Европейския парламент. През седмицата. Каква позиция търси той на световната сцена? Вярно ли е, че това негово решение да се присъедини към тази тристранна коалиция, която нанесе удари в Сирия, по някакъв начин променя неговия статут като държавен глава? А, той търси точно такова точно такава действие, всъщност такъв резултат. А, две са нещата, които френският президент се опитва да постигне. Едното е влизането в сирийския конфликт. Всъщност тези удари, те имат и още една такава цел, да покажат, че тези държави, които ги нанесоха, Съединените щати, Великобритания и Франция, не са изхвърлени от пост военното устройство на Сирия. Те присъстват, имат възможност и на терена да нанасят такива удари и затова те трябва в един момент да участват и тяхните интереси да бъдат защитени в последващото разделение на Сирия. Това е основното основната причина Франция да се включи, защото, защото Франция беше директно изхвърлена от Сирия. Добавям само един штрих, цитат от вестник Гардиан, там се споменава, че тези удари бележат нов етап в президентството на Макрон. Да, ще се върне и от политическата да. гледна точка, но първо Франция участва в ударите за да покаже, че тяхните интереси трябва да бъдат защитени. Това е разпределението в последствие на нефтените и газовите а, концесии там. Второ, френски президент в условията на на Брексит, когато Великобритания напуска само след 10 месеца съюза, той се опитва да вземе едното място като основен партньор на Съединените щати в Европейския съюз. И затова той в момента а, много ясно съзнава, че изборите в Германия поставиха на карта коалицията на Ангела Меркел. Независимо, че те създадоха едно коалиционно правителство, само след две години те ще имат преглед на коалицията и може да не, да не продължи това. Ангела Меркел в сложна установка и не може да има така свобода на действие, както имаше до сега и да бъде лидер, лидираща в Европа. Така че той се опитва да вземе този вакуум. Първо да стане водеща сила в Европа, Франция, и като водеща сила в Европа да участва като а, в а, да в отношенията с Съединените щати, да бъдат те припознати като държавата, с която може да се говори, държавата, която има влияние в съюза, която може да поставя дневния ред на Европейския съюз. Неговата реч в Европейски парламент е от изключително значение, защото той постави много въпроси, които засягат и нас. Първо на първо място за реформата в Европейски съюз, неговите предложения са изключително кардинални за създаване на, на финансов министр, за <към> оформяне на едно ядро в Европейския съюз. И тези държави, които ще се включат това ядро, трябва да се съгласни да имат обща армия и обща валута направо преформатиране на структурата на Европейския съюз, който беше създаден между въглища стомана, едно обединение въглища стомана, после замеделие, мляко и други такива неща. Виждаме, че той направо прави една нова заявка. И другото, което само искам това да подчертая, защото е важно, разширяването на съюза. Неговата реч пред Европейския парламент удари направо просто прът в колелата на нашата идея за разширяването на, Европейския Запад... Европейски съюз с Западните Балкани, защото той директно заяви, че такова разширяване преди реформата няма да го приема. Той подкрепя интеграцията на Западните Балкани, но се противопоставя е, на да. приемането на нови държави в Евросъюза. Всъщност, как да. разчитаме това? Ми с а, някакво състояние на неизвестност, както е сега в момента. Да, вие сте асоциирани членове, с вас се водят преговори, но кога това ще стане, не е много ясно и това е изключително опасно за нас, защото всъщност това подкрепя едни шовенистични и националистични движения в Западните Балкани. Защото когато нямате, нямате европейска перспектива, ясно разчетена, с, с пътна карта, с абсолютно ясен а, край, вие защо трябва да полагате такива усилия? Това ще повлияе ли на позицията на България, която пък се опитва да е лидер на Западните Балкани и да върви точно в тази посока, да помогне по някакъв начин за присъединяването на Македония на Сърбия към Европейския съюз? А, на, да, на... това трябва да повлияе и нашата позиция трябва да бъде последователна. И трябва да продължим тези усилия, независимо че вече председателството, примерно на България на Европейския съвет, е към края си. Тези усилия не трябва да приключват с края на председателството. Това трябва да бъде за нас основната задача, защото това е нашия регион. Нищо няма да се промени. Президентите на големите държави ще сменят, политиката им ще сменят, но ние се оставаме в този регион. Държавите, които, които, с които граничим и които влияят на обстановката, ще останат същите и нашата основна задача е да има стабилност. И това усилие, което ние сега в момента положихме за интеграцията на тези държави. Ние трябва да го продължим като една от държавите, която, която е член на Съюза и която най-заинтересована, изключително заинтересована. Вижте каква е позицията на Румъния, вижте позицията на Гърция. Ще видите следващите, следващите 6 месеца на председателството на Румъния и тя може би ще измести темата от Западните Балкани. Австрия категорично ще ги измести. Австрия ще заложи изцяло на на въпросите с беженците, с миграцията. И затова ние пак ще трябва да останем държава, която да, да води този процес. Това е страна... обаче дали ще имаме тази тежест, след като е, държавните председателки вече са други и са изместили в Няма да имаме тази тежест, обаче пък ще имаме тежестта на, на западните несъседи, които по всякакъв начин ще гледат в нас на нас, на ни, като на една тяхна реална перспектива, не е отвлечена. И това ще укрепи позицията на, на, на България в Балканския регион. Това е много важно. Можем да станем лидери на този процес. Както вишеградската група е лидер на един друг процес, така и България с тази инерция, ако наистина имаме, наистина имаме една отговорна линия към Балканите, защото България независимо от всичките си периоди, които имала, дори от социалистическия е гледала на Балканите като на нашото а, място и място, където живеем и когато човек не си оправи така жизненото пространство, живее зле. Много ви благодаря за този коментар и за гостуването ви отново. Димитър Гърдев беше мой гост с коментар по актуални международни теми. Сега продължаваме с прогнозата за времето. Останете с Европа сутрин.